кърпа, която за нея не споменахме, но това е едно, може би, най-мултифункционално нещо във всяка една аптечка. Тежи наистина изключително малко. Това е едно отворено фолио, разгърнете го, за да се завиете и да го пробвате. Затова сме го оставили отворено, да го пипнете. Реално има ги по-компактен вариант. Това е едно отворено, за да може да се види за какво става въпрос. Къде се купуват тези неща? Ами, къде? Дови? Можем ли по имейла след това да разпускаме неща? Къде, какво ще, как? Аз не съм. Добре, тези, които не са, той ще ви даде една възможност само да си карате имейлчета. Идеята е след това да ви пуснем тези материали и още много други, които могат да ви бъдат полезни за направата на една ваша купувате имейла, аптечка. има най-натискате влез. На SansPrint огромното му предимство е, че той ви позволява да боравите директно. Всяка една шина, правилата, ви знаете, са, че шината трябва да бъде омекотена в нещо. Това реално погледнато е една алуминиева вложка, която отгоре е пяна. И ви позволява да го, без да манипулирате нищо допълнително, да го наложите директно върху себе си и да го бинтовате, тъй като това е най-сигурният вариант, или пък с някакво триъгълни кърпи или с нещо друго да го привържете около себе си. Един въпрос, можем ли да коригираме размера на това нещо? Да мек задължително ножче или ножица трябва да си носим? Не, те са два размера. Този или този. Вие си преценете кой искате, ви това тежи наистина. Няма и 30. Може да бъде рязано и с нож. Може да го навижда в всевъзможни форми, не си губи. Не, това е просто по-късно шина. Има различни размери. Някой друг, ако иска да попълни. И за крак, и за ръка, да. Може да бъде направено и като шинека. Това е едно от най-добрите. Мултифункционално нещо. Може сам да се обездвижи доста с това нещо. Виждате, Може да двете страни. може да бъде прилагано сам върху себе си. Дори да ме травмира на ръката и това ще се хвана някакси, не ще се намира начин. Мога да направя Ето една импровизация, как реално ръката може да се стане върху шина и мобилизирана по този начин. не си ходи. Най-много лошия вариант е наистина, когато има травмиране на ръка. Значи те са травмата, когато сме сами, ако е крак, лошо, не може да се движим. Обаче ако е ръка, лошо, не може да работим с ръце. И двата варианта. Абе, сами ли сме лоши? Това трябва да бъде извода от днешната лекция. Сами ли сме, наистина трябва да сме предвидим това нещо. Вече. Така че това нещо би могло да стане и за крак. Сега въпросът е, че ако за крак е малко недостатъчно. Затова винаги за крак се свива на две. Тоест, ако е за коляно, ще го направим по-късно. Просто няма да може да хванем цялата дължина. Пък е нещо, което е навитно на руло и доста компактно, когато... Това е единствената лека шина, която човек изобщо, ако реши да носи, може да се вземе със себе. Всичко друго е вече много по-тежко и по-голямо. Това е много предложение, може човек си го прави на възглавничка и всичко. Моля още не. И най-важното е, че върви с опътване, т.е. дори да забравите нещо как се прави, има схеми, има даже модели само снимки, които на самия сам стрин са нарисувани. Картинки, как да си го приложим. Заповядайте, пипайте ги смело нещата. Ето го израелския бандаж, сега ще го покажем. Това е по-големия размер, който е отворен, по-малкият е затворен. Той идва в този си вид. Така че дори да работите с голи ръце, което не е желателно, или без ръкавици, той е така загънат, че с който го отворите, всъщност стерилната марля, вижте как е загънат. Това е вакуумирано и стерилизирано. Така че дори ако го отворите по правилния начин, това нещо става абсолютно стерилно. Налага се върху кърдящото място. Само че има една голяма особеност на нашия бандаж, че от толкова демонстрации падна кол. Защото видя доста приключения. Така че тя по принцип идва горе на това място. Колата ще играе ролята на нещо такова. Тоест тя, през което вие вече ще да оказва натиск. Може да.
стягат и прекатавайки през това нещо. Всеки следващ луз, това нещо е еластично, както виждате, доста сериозен натиск. Човек може и сам да си го прави. Почти и то веднага се вижда съществената разлика. Съществената разлика се вижда, че ръката му Почва да ми посинява. Той наистина, показвайки такъв натиск, рязко кръвоспира. Това ето целиме. пробите, с които накрая завършваме. Те са като фибо. Защо го няма това? Много сме си играли с него. И усещам наистина, че ми пулсира цялата ръка. Това нещо е доста стегнато. Може да пипнете колко идваш. Пипнете да върху там колко първо. По-време може да останеш така, за да... Това нещо нека... Това е най-обикновен млъстичен бинт с марлен компрес. Казва толкова натиск, не казва чак толкова силен натиск, който да притисне артериите, но той замества притискането върху мястото на кървене, т.е. освобождава ти ръката. Можем ли да направим такова нещо с подръчни материали ние сами? Може Как? с бинт, примерно, един цял да сложим и да Първо натиснем. слагаме марлен компрес и отгоре започваме да навиваме с бинт. Можем да сложим, да натискаме през всичко, виждали сме и с лична карта да се натиска. Така че можете да го импровизирате. Да, номер е да има нещо твърдо, през което да навивате. Идеята е то да симулира моя натиск, тук чисто локално. Навивайки през нещо по-дебело, просто натиска се концентрира. Да, тя е много пол. Реално то просто само минава и като го обърне. Но още в началото Да, още на първото прекратяване, да. Ще ви ги пуснем тия клипчета, за да си ги имате и да си ги видите. Това е едно нещо, което застава тук и през първото накатаване то просто се обръща и започва да оказва натиск. Никаква философия, но пластмасово парче. Това е обикновен марлен стерилен компрес, пришит към еластичен бинт. Няма философия. Хубавото е, че е готово и най-вече, че е стерилно. И е леко. Едно такова нещо не беше Ето в по-решен вариант. Как бихте си го купили вие? дори по-големия размер ще изглежда. Концепцията е да ви показвам неща, които са леки и мултифункционални, приложими навсякъде. Изграждайки своята аптечка, това трябва да е основното ви правило, което ще ви води. Вземете едно, две, три неща, които обаче ще вършат работа във всяка една ситуация. Не носете 100 неща. Вие преценете. Вие преценете какво бихте очаквали. Имайте предвид, че сега кой какво спортува, кой къде ще ходи горе-долу би могъл да се съобрази какъв тип трябва, нали? Евентуално. Всички казват, аз не искам да мисля за това нещо, за да не дърпам дяла за опашката. Това е много грешно схващане. Защо? Защото когато човек мисли за тази ситуация, в която евентуално би бил попаднал, то той вече психически е подготвен за нея. А това е една стъпка по-нагоре. Някой като ви разказва нещо, на мой приятел му се случи еди какво си. Поставете се в тази ситуация и преценете сами за себе си, бихте ли могли да отреагирате? Знаете ли какво да направите? И ако не знаете, най-хубавото е, че днешно време живеем във век на информация. 5 минутки в Google, човек може да намери всичко. Въпросът е практически да го пробва. Това е основната концепция, която ни води по време на нашето обучение. Искаме всеки да пипа всичко. Утре ще видите по време на сърдечния масаж, всеки един от вас ще работи върху кухнята. Защото е много лесно да се види едно клипче. Но ако не почнете да натискате, ако не направите едно обездвижване, ако не навъртите един турникет, това няма как човек да го усети. Дори и така чисто теоретично да е подготвен. Ето го целокс. Това е стандартният пакет, реалният пакет, който държи огромните 35 грама. Това нещо, както виждате, подготвено е, децика и с зъби може да го къснеш, с една ръка да го сипваш. Представете си го като подраза на този принцип. 4 стъпки. Отваряме съдържание на пакета и сипваме съдържанието върху раната, като целта е раната да бъде максимално отворена. Тоест, ако може да работим с две ръце, да речем някаква силно кръвяща рана на крака, с едната ръка ще разтворя колкото и да е гадно и болезнено раната. Може да го вкараме максимално навътре. Идеята е да влезе максимално хубаво вътре в раната. След което деца вика, ако няма с какво да затискате, през пакета ще затискате. Това е също доста... Идеята е, че задържайки го вътре, трябва да го задържите. това е на принципа на тампона. Когато направи контакт с кръвта, започва да се разширява и чисто механично и химически започва, свързвайки с еритроцитите, започва да ги прави на коагулно. Когато ние кръвоспираме, точно това цели. Нашата кръв спира след като се образува с сирък. Това е другия му вариант с апликатора. Също доста тежко.
А вътре са две бройки или просто са Не, два... апликатора се сглобява. Ага, окей. Това е, Значи, след си го буталото пуснеш му е- прицовка С бутал, да. да. И просто буталото влиза, надявате го вътре и стиска. Това даже по-тежко и от другото. Ще 6 грама. Също е стерилно. Тоест може да го наврете Това е на дълбоко основно за проникващи или огнестрелни наранявания. Свободно или огнестрелно нараняване. Тоест, А природата как може да получим такова, нали, ако никой не ни застреля? Върху клони пада. Точно така, падайки върху клечурлак, клони. по собствената си щека Да. И както видяхте, той се надена сам на лошчето за спирачката, така че не е нужда да те това застреля нещо някой. се въвежда в канала на раната и се Елементарно шприцва се вътре. прави. Елементарно. То при момента на шприцването самия апликатор се избутва. Тоест, вие като започнете да изкарвате Той излиза сам нагоре. субстанцията, това нещо ще ви избута апликатора навън. По този начин, пак целият канал се запълва с субстанцията и отново затискаме върху мястото. Хора ние, защото ловците, както казахме, не ги уважаваме. Много беше приятели се занимават с стрелкови спортове. Дефанзивна стрела, не знам това стрелба. Тия неща, биха като сложим на стрелбището чантата с неща, с условията и хората се разбягат, защото решават, че ние ще си застреляме. Но пък те са подготвени. Но те са подготвени, защото ако има една пушка някъде, то тя ще гръмне. Не се знае какво ще стане. Не са най-типичните неща, които се показват по време на обучение по първа помощ, точно защото е нетипични ситуации, в която обикновено бихте ги ползвали, но това може би е единственото нещо, което би влезнало в употреба и реално би изписано. Пробайте го турникета, навъртете го един-два пъти, само внимавайте, защото е леко болезнено, но самият турникет отнема време да го обясниме, защо се слага, кога се слага, къде се слага и така. В момента не навлизаме в тия детайли, специфично е. Ние нашето обучение горе-долу 20 на 30 минути ни трябва, за да видите същността на турникета. Но просто може да го видите и да го пробвате. Сега няма да ви стигне времето да го Бихме ви препоръчали да си купите този. Значи, това е артериален турникет, това е венозен турникет. Виждали сте, за всеки му е взимана кръв. Защо бихме ви препоръчали да имате в вас такова нещо? Казахме, човек може да се помогне сам при ухапване от змия. Какво е правилото при ухапване от змия? На първо място хапе ли змията и ние директно над мястото, на което е ухапва змията, трябва да се пристегнем. Ако змията ме гърне по ръката, така как ще си свела връзката в обувката, ще я сложа, ще я вържа, ще я затегна. Да речем, ухапвам се. Катера се скално. Катера не знаете. Катерачите са може би най-хапаните хора. Да? Хващаш хватката и обсойницата те ковва в ръката. Това нещо, ако желателно да бъде и естествено достъпно място, с една ръка. Взимам. И вече съм изолирал, виждате, за една секунда и половина място. казва достъпно място, къде се държим аптечката на планината? Къде е слагам? На раницата, под раницата, вътре в раницата. Принципно най-добрият вариант да Или бъде... отстрани, или най-отгоре. Да, но не най-отдолу. Да, Не под всички дрехи, точно така, да. Това е основният принцип. С това нещо може да си направите и сами компресивната връзка. Тоест, имате кървяща рана, взимате малко марли, Една марля под Слагате марения компрес, какъвто и да е било той. Налагам го тук, притискам в началото. да се вика, и сам може да си го направи човек. И по този начин симулирахме израелския бандаж едно към едно. Едно към едно. Това нещо доста достъпно. Струва 2-3 лева. Мисля, тия неща не са скъпи. Така че, за разлика вече от този турникет е нещо, което спасява живота. Това също е някъде по 40 лева. Ако човек е дал 1800 лева за ски и отива да кара извън писто сам, положение, че може да се изпонарежа на всички кантове и така нататък, ако взимате ходите с котки, спикели и така нататък, първо се научете да ходите с тях и след това си купете и такива неща, ако сте сами. Защото в най-добрия случай ние си, като деца сме си кълцали само мембраните с котки. Нали, аз нямам панталон, който
Здраво долу. Коските да не са му се разписали, все още краката ми са здрави. Но пък имайте преди, че точно и тук, на областта на кокочето отвътре не влезе, артерията е доста добра. Като калибър. И по-нагоре в прасеца може да се забудете доста стабилно. При едно падане, първото нещо, с което А да не говорим такова ситуация, в която някой от някъде ще си изръси с котки върху вас. Това е... Или спикъл. съвсем наскоро на Мон Блан бяхме свидетели на това нещо, как на едно късо въже един човек слиза, само че не преценява, че слизането е по-дълго от въжето и всъщност повлече втория с него и той почти му влезе с котките в корема. Така че се случват такива неща, за съжаление. Колкото и човек да се опитва да ги предвижда, не може да предвиди всичко. Трябва да бъде подготвен. Наистина, понеже сме дни на предизвикателствата, ние избрахме, може би, най-голямото предизвикателство, именно помогни си сам. Вярвам, че повечето от вас не ходят сами. Човек никога не знае. Всеки излиза да направи едно пускане самичък, докато другите го чакат долу и пият чай, така че това пак Качваш е се сам. на колата сам да отидеш от точка А до точка Б. Да. Не само на отдалечено място или на екстремно място човек се отбивава сам. Другото е наистина да имате такава ножица. Защото това е единственото нещо, с което сами може да режете в себе си, без да се заколите, грубо казано. Ей, това предпазите. Това ще се въвежда под ръка, в крачол, нали? Ето аз мога да си направя дупка тук в панталона, да разцепа после целия крачол надолу, без да се забуда допълнително. Знаете ли, когато човек бърза, Ако стане рязко паника, както толкова и даже види, че гащите му потънаха за секунда в кръв, ясно е, че нещата отиват на зле. термофолиото, не знам дали сте си играли с това нещо. Адски актуално е.